Транчето ли има топченца? Ти ли имаш топчета? Ти имаш? Ами аз нямам ли? Ще ми дадеш едно? Айде дай. Ама апано. Апано. Чакай. Искаш ли да направим една магия? Виждаш ли го това топче? Няма мелха. Сега вече имаме, виж. О, ще е огромна! Готово! Всичко е готово! Това беше от мене и от ранчето. Ето само се сърди. Къде